Честит рожден ден, Център Пробуждане! Честит рожден ден на всички ваши сърцати хора! Благодаря ви, че ми помогнахте да открия себе си. Благодаря ви, че благодарение на вас аз положих първата крачка за това да открия моето аз. Благодаря за всичко, което научих за себе си по времето на моя престой там. Благодаря на всички, на целия екип, на всички резиденти, които бяха там. От всеки един аз взех по нещо. Благодарение на вас не спирам да вървя напред и да градя своето ново аз. Или може би самото мое аз. Нямам думи да ви опиша наистина колко много ви благодаря и колко много ви обичам. И благодаря, че Господ ме срещна с вас. Че станахте част от моето семейство и надявам се аз от вашето. Благодаря, че продължавате да бъдете до мен. Знам, че винаги мога да разчитам на вас. Винаги съм добре дошла там. И ви пожелавам от все сърце да продължавате напред, да градите, да помагате на хората. Защото без вас ние не можем. Не можем да намерим себе си. И на екипа от психолози също благодаря. Благодаря, че във ваше лице аз имам приятели. И знам, че винаги ще бъда разбрана, винаги ще бъда изслушана, независимо по кое време на деня реша да звънна или дори да дойда. Много ви благодаря за абсолютно всичко. И ви обичам.